Днес ще ви покажа моята колекция от Лего. Новите ми фигурки, да. Първо започна с един скелет. Гледайте го от всякъде. После с ауто от камиона на нинджите. После с Гармадон от Техно. После с един от каменната армия на тъмния лорд. После един от прислужениците на майстор учен с Елевен. После Зейн с Сърдито. После пак един от каменната му армия. И за финал и най-по важност имам на 3 пъти златната нинджа. Аз започнах днес да снимам толкова много клипове, защото днес излязох лятна ваканция. От днес завърши с 6 и даже сега ще ви покажа. Ето. С 5,54. И това беше от мен. Абонирайте се и чао!